ladies and gentlemen, първото хоро звучи специално лично от сватбарите. Поздраве за своите прекрасни сватове. Най-вече поздрава звучи за най-красивите младоженци, за своите прекрасни дечица. От какамаца за своя син, за своята снахичка. Една оригинална пара пристига за Лео Бенд. Айде яша, еворяке жамудреске бошко, екшукар паро хоро. Идемо! От какамаца казваме много специален поздрав за своите прекрасни дечица и за своите прекрасни сватове. Нека да са живи и здрави. Айде, шампион! Ladies and gentlemen. Батко ми Стефан дава 50 точки, каза за своята скъпоценна сестричка, за най-красивите младоженци, за Батегано, за близнаците, да са живи и здрави, цялата фамилия. И така, сега президента на тържеството, казата шефа Батегано, дава 100 точки на Леомен, 150, 200 точки, 250, 300! Поздрава е специално от Батегано и Какамаца за тяхните сватове, за младото семейство и за всички гости, които присъстват, да са живи и здрави. От тясно пристига от батко ми Иван една оригинална пара за Леовен. Поздрава е за своя брат, за неговите дечица, за неговите сватове. От Куква и Гошо още пари пристигат за младоженците. От Какалюбка още 50 точки от батко Стефан за най-красивите младоженци, за сватбарите, за сватовете, за цялата фамилия. И така сега Иван дава една пара. Поздраве за своето братче и за своята снахичка и за сватовете от Иван. Айде, яша Леове! От моето братче от Пепи. Казва за най-добрата майка, за мама Маца специално и за младото красиво семейство и за прекрасните сватове от Пепи. Айде, яша Леове, яша! Ти си, майсторе! Поздравей за своите прекрасни дечица, за младото семейство и най-вече поздрав звучи за сватовете! Поздраве, разбира се, за нейните прекрасни дечица и за сватовете и така. Соло от батко Стефан и от кака Любка пристигат още 50 точки за своята сестричка, за сватбарката, за Маца, за Тет Цигано, за прекрасните младоженци и за прекрасни сватове от батко Стефан и кака Любка. Яша, яша! Точно така! И така, още 50 точки пристига лично. Кака Гергана, бат Иван, казват само за най-яката сватбарка, за сватбара, за младоженците, за сватовете. От бат Иван и кака Гергана, а това е Вашалена Лео. И така, пристига още една оригинална пара лично от Чивко и от Румяна. Поздрави за своята сестричка, за Маца, за Батекано и най-вече за мамото
още 50 точки. Отдата Стефаника Галука казва за най-готината съдбарка, за съдбара за младоженците, за сватовете, за най-добрата сестра. Рао! Чо! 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 Яша майка! От съдбарката от Какамаца, от Батигано, поздрав за тяхните прекрасни сватове. И най-вече поздрав звучи за най-красивото младо семейство, за своите прекрасни дечица. Айде Лео Бенд! Лео, Лео Бенд! Значи, Патър Стефан още 50 точки каза за своята скъпоценна сестричка, за съдбарката, Адяша Любе! Айде само с отбарка Гевансаке идемо Леовет! Айде шампиони! Шоу! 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 Айде Леовет! И така, самедемо, моля се малко внимание. Още пари, поредната пара, 100 точки от съдбара от Ватигано, от съдбарката от Маца. Поздравяваме тяхните сватове и най-много саманото семейство. Боряке, Жамотресе. Шоу!
Хайде само за сватбарката. Хай, хай. Моля за малко внимание и така пристига на оригинална паралична от моето братче от Здравко и от Кети. Поздрав казва за своята прекрасна Лена, за Маца, за Ватикано, Светбара и най-вече за малото семейство. От Здравко и цялото семейство. И така, 50 ночи пристигат нищо. От Гагасонка. Дебате го казват за съдбарката е Пепарвален Праленски. Само до 6 поздрав само с 100 точки. От тебе Ян още 50. Само за съдбарите. Яше Сългаке. За съдбарката. Сонка пема Яша Пепарвален Праленски. Гасарски. За най-яката съдбарка. Шоу, шоу, хайде любе шампиони. Трябва да кажа нещо. Поредната паралично от Батко Стефан. Пепеняке, Зораляке, Мацаке. От Стефан и Любко и поздрава за сватбарката, за тежката, най-яката сватбарка. Айде Бошко, Мацаке специално. Единствената за сестричката на Стефана. Маца специално. Айде Бошко. Яши съдбаркаке. Шоу, шоу. Рага. Соно, и така. От Лена Маца. Поздрав за своята племеница за Мариана специално. За малото семейство. И ако може Лило Манге, Боря, Барбале Кересар.